Здравейте на всички! Днес сме се събрали с 10 невероятни разказвачи, които ще споделят с нас своите най-забавни истории. Готови ли сте да започваме? Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как може да използвате AI български гласове с супер качество в Create Studio. Нека да започнем. Тук в момента, това е видеото, което съм подготвил и съм създал. Имаме герой Валентино, Лиам, Алис, Ноа, Амбър, Брайан, Лаура, Джордж и Дилан. Това са всичките voice over, където се казва, гласове, които може да се използват. А те са много. Ето тук по дефолт горе в ляво е Алесандро. Алехандро ли се води? И ето тук горе в менюто имаме male и female. И може да изберем от всичките тези мъжки гласове. Ето тук в лилавото пише middle aged, в смисъл средна възраст се води. Ето Алекс е young. Горе пише какъв е American и German style, в смисъл на говор примерно. Ето тук имаме American, British, имаме Old British, примерно George. You cannot find yourself by going into the past. You can find yourself by coming into the present. You cannot find yourself by това са примерите тук. Примерно може долу в коментарите да ми напишеш кой от гласовете искаш да направя като тест, който те интересува, защото в момента не мога да ги тествам всичките. Първото нещо, защото и кредита нали, ще ми отиде нали, за тестове. Аз съм направил тук едно такова видео, за да придобиеш представа от качеството на самите гласове, които Create Studio създава, нали, за AI говориме. Ето, аз съм използвал примерно Валентино. Оригинала на Валентино, ето го тук. So is cheerfulness, or a good temper. The more it is spent, the more remains. Басов дебел глас. Ето го как звучи на български. Здравейте на всички! Днес сме се събрали с 10 невероятни разказвачи, които ще споделят с нас своите най-забавни истории. Готови ли сте да Така, следващия, който имаме е Лиам. Значи ето го Лиам. Натискаме Лиам. Life isn't about finding yourself. Life is about creating yourself. Така, ето го българския вариант на Лиам. Момчета, само аз ли съм толкова зле в кухнята? Един ден реших да направя палачинки, ама се оказа, че съм забравил брашното. Накрая вместо палачинки направих някаква течна бъркотия. След това имаме Алис. Значи тук отиваме в Female. Ето тук горе, натискаме Female и търсиме Алис. Примерно, ето е първата. Just trust yourself, then you will know how to live. Ето, това е на английската, това е тестовия вариант. Сега е на български, ще го пусна. Иване, не си сам. Аз пък си купих кактус, толкова красив беше, но забравих, че има бодли. Притиснах го към... Това нещо, където казва бодли, значи може да се сложи апостроф. Това също може да се направи. Примерно бодли. Слагаме го примерно накрая, между Л и И. Бодли. Да, там слагаме апострофа и тогава AI го казва правилно. Така че във видеото то казва бодли. Ето, примерно сега. И, никога не съм вадила толкова бодли от ръце. Толкова бодли. Това се оправя с апостроф, така че няма проблеми за това нещо. Така, Ноа. Връщаме се ето тук горе в ляво. Мейл. И търсиме Ноа. Ето тук скролваме надолу. Ето го Ноа. Don't be afraid to go out on a limb. That's where the fruit is. Ето, сега ще цъкнем и... И на мен ми се случи нещо подобно, но на плажа. Реших да се правя на сърфист, а вълната ме хвърли директно на брега. И не стига това, ами точно пред цяла тълпа туристи. Те си мислеха, че това е част от шоуто. Така, следващото е Амбър. Минаваме пак на Female.
Цъкаме и търсиме... Ей, ще е горе. Ето е Амбър. The biggest room in the world is room for improvement. Така, пускаме на български. О, Петър, поне ти си имал публика. Когато бях малка, баба ми каза, че растенията могат да говорят. Прекарах часове, опитвайки се да чуя какво ми казват цветята, но те така и не ми отговориха. Елена, Така, след това имаме Брайан. Минаваме на... ето го Брайан. The thing always happens that you really believe in, and the belief in a thing makes it happen. Така, сега ще го чуеме на български. Брахте напълно. Аз пък на едно парти се опитах да разкажа виц, но толкова се притесних, че забравих края. Стоях там, всички ме гледаха, а аз просто... И така, това е всичко. Поне ги разсмях, но не заради вица. След това имаме Лаура. Ето цъкаме на фимейл. И ето тук трябва да, ето. Our distrust is very expensive. Young American. Цъкаме на нея и продължаваме. Георги, всички имаме такива моменти. Един път реших да си направя романтична вечеря сама, но свещите паднаха и запалиха салфетките. Вечерята приключи с пожарната аларма и съседите на вратата. След това имаме Джордж. Ето пак горе минаваме на Мел. И ето тук цъкаме на Джордж. God has given you one face, and you make yourself another. Супер си. Когато бях дете, се мислех за детектив и реших да проследя пощальона. Гоних го по целия квартал, докато не осъзнах, че нямам идея какво правя. Просто се върнах у дома, доволен от разследването. И накрая, вече в аутрото, което съм направил, пак търсиме Дилан. Ето го, ABC, D, Даниел, Дилан, ето го. As an organizer, I start from where the world is, as it is, not as I would like it to be. Така, басов глас. Благодаря ви, че се присъединихте към нашето забавно събиране. Историите, които чухме днес, със сигурност направиха деня ни по-весел. До следващия път, когато ще имаме нови забавни случки за споделяне. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да ни харесате и да натиснете камбанката за следващото вълнуващо. Здравейте на всички! Това са гласовете, нали, които ги направих за видеото. Накрая ще пусна и цялото видео, за да видиш как изглежда, нали, като идея, как може да си направиш, примерно, ти някаква така история, която да използваш тези супер реалистични гласове. Идваме на момента колко струва това чудо. Значи, ето тук ще влезнем в опцията, значи когато сме в Create Studio, ето тук където пише Buy More. Значи по дефолт, примерно като се закупи Create Studio, имаме 3000 кредита. Така се води. Един кредит е равен на една буква. И примерно ако искаме, ето тук Buy More и имаме опция да закупиме 50 000 кредита за $15, с ДДС-то е 18. И имаме опция тук за 100 000 кредита за 25 евро, примерно $25. Нали. Като никога never expired, както се казва, кредитите примерно никога не свършват. Нали? Примерно, ако не ги използваш един месец, 2 месеца, те няма да, нали, да ти свършат за месеца, остават си. Може да си докупиш, но си остават толкова, колкото имаш. Направих едно изчисление, което ще ти е супер полезно на базата тест, който направих на това видео. Значи това видео, което направих е около 2 минути. 2-минутно видео. И на базата на кредита, който изхабих, който е 3000, който имам тук по дефолт, ето тук си направих труда да го сметна. И наистина излиза доста добра офертата. Нали, една буква се равнява на един кредит. Така, плюс-минус 3000 кредита. В математиката, нали, така няма, тя е точна наука, но плюс-минус говорим за това, че аз съм го сметнал около 2 минути видео. Нали, това е примера за 2-минутно видео и на базата от това 2-минутно видео
аз сметнах колко струва за една минута кредита. Така, да започнем плюс-минус 3000 кредита, които аз ги изхабих за това видео, нали, за 2-минутно видео, който направих. След това аз имам 50 000 кредита, нали, които струват $15. $18 с ДДС. Така, може да се направят около 17 видеа по 2 минути. Така, за да се направи text-to-speech, това е text-to-speech е абревиатурата, или TTHR. Значи това е Text-to-Human Reality, също така може да се каже. С дължина до 2 минути струва под $1 или 55 цента на минута струва да се закупи кредит от Credit Studio. Тук долу давам примера. 50 000 кредита с примерно струват $15. Ето тук ще се върнем. Ето ги. 50 000 кредита струват $15, но като тръгне да се купува с ДДС стават $18. Така, ето ги. Това са ми 17 видеа по 2 минути. Общо 34 минути или, където се казва, по 0,55 е равно на 18.7. Нали? Където се вика $. И пример 2 тук е, ако имаме 5-минутно видео, което искаме да направим за някакъв наш проект, примерно 5 минути видео, смятаме го по 55 цента, значи ще ни струва $2.75 ще ни струва едно такова видео, за да си заредим кредит. Нали, ние предварително го зареждаме, но говоря как може да си изчислиме колко ни струва на нас една минута такъв кредит. И тя в случая е $55 цента, така да го наречеме. Сега ще се върнем в Credit Studio. Ето. И ще направим няколко теста. Ето, примерно Алесандро, той е по дефолт. Така на случайен принцип ще направя няколко теста. Много ще се радвам наистина в описанието долу на YouTube, където е, да напишеш кой от всичките тези гласове искаш да направя като видео, просто за теста, дали, ако имаш интерес. Много така ще ми е интересно. Примерно Маркос. I'm not interested in age. People who tell me their age are silly. You're as old as you feel. Friends show their love in times of trouble, not in happiness. Малко звучи като скалата. Значи, този ще го цъкнем. Околе ли се води? Добре. Аз съм си подготвил текст, който ще използвам. Сега ще ми вземе кредити. Значи 149 се води ето тук в ляво, че са знаците. Но сега ще видим колко ще ми вземе отдолу. Ето Generate Speech. Така, значи горе-долу май го изчислява правилно от 149, един вид от тази сума ми ми взе 149 нали, кредит. Така, ето тук сега вече сме го генерирали и тук където пише Preview натискаме. Благодаря, че гледаш това видео. Ще се радвам, ако харесаш видеото и се абонираш за канала. Не забравяй да натиснеш камбанката за известие. Благодаря. Йованке. Малко звучи на Джоко Росич, да. В английската част звучи малко като скалата, тук е малко по-друго, но пак наистина е много уникално. Така, да видим някой друг. Ето го Ерик. Gratitude is riches, complaint is poverty. Middle Age American. Айде да видим, не British го знаем вече, Джордж го видяхме. Освалд. Ето. The truth of the matter is that you always know the right thing to do. The hard part is doing it. Ето този Old British Oswald. Ще го цъкнем него. Генерираме ето тук Generate Speech. Изчакваме буквално за секунди се случва и натискаме Preview. Благодаря, че гледаш това видео. Ще се радвам, ако харесаш видеото и се абонираш за канала.
Не забравяй да натиснеш камбанката за известие. Благодаря. Не искам да звучи като спам, обаче така и така този смисъл си хъба от кредитите в момента и затова съм сложил и този текст, нали, така малко за призив да е, да направиш едно лайкче, където се казва да се абонираш за канала и да продължиме с следващото. Така, да видим нещо друго. Indian. Middle Age Indian. Sanjay. I believe that we are fundamentally the same and have the same basic potential. Това доста ми е така интересно да видя индийски акцент как ще изглежда. Ето, слагаме го. Generate Speech. И превю. Благодаря, че гледаш това видео. Ще се радвам, ако харесаш видеото и се абонираш за канала. Не забравяй да натиснеш камбанката за известие. Благодаря. Доста добре се справя. Супер. Браво. Примерно, да видим Will долу. We make our own fortunes and we call them fate. Добре, айде и Will ще го пробваме. Благодаря, че гледаш това видео. Ще се радвам, ако харесаш видеото и се абонираш за канала. Не забравяй да натиснеш камбанката за известие. Благодаря. Супер, много. Така, значи, ако имаш някакви въпроси, долу в коментарите пиши, ще направим друг тест с останалите. Ето е така, ще ги скролна. Започваме от Алесандро надолу и ги скролваме ето така надолу. И ако си харесаш някой, може да ми пишеш и ще пусна видео с гласа, който избереш. Сега минаваме на Female. Ето тук горе. И така да тръгнем. Алис я пробвахме. Амбър вече мина. Ава мисля, че и нея я правих. Беатрис. In the middle of every difficulty lies opportunity. Айде Беатрис ще я пробваме сега. Активираме я. Generate. Благодаря, че гледаш това видео. Ще се радвам, ако харесаш видеото и се абонираш за канала. Не забравяй да натиснеш камбанката за известие. Благодаря. Така, добре, доста добре справя Беатрис. Брия. If one is lucky, a solitary fantasy can totally transform 1 million realities. Добре. Звучи добре. Сега и нея ще пробваме да видим как ще е. Благодаря, че гледаш това видео. Ще се радвам, ако харесаш видеото и се абонираш за канала. Не забравяй да натиснеш камбанката за известие. Благодаря. Наистина съм впечатлен, защото ползвам други софтуери, платени също така. И английската версия, когато включа български, няма нищо общо. Докато тук, както чувам английската версия, така го говори, нали, много леко има разминаване, но в повечето случаи едно към едно и може да се ориентираш по версията, която е на английски, нали, където се дава. Което наистина съм доста впечатлен и се радвам за това нещо. Така, Брия. Благодаря, че гледаш това видео. Да, Брия чухме. Значи, Матилда, я да видим. Ideas are the beginning points of all fortunes. Някой A wise man will make more opportunities than he finds. Indian, middle age, средна възраст и индийка някаква. Сега ще пробваме Роши да пробваме и не. General Speech. Благодаря, че гледаш това видео. Ще се радвам, ако харесаш видеото и се абонираш за канала. Не забравяй да натиснеш камбанката за известие. Благодаря. Благодаря. Супер. Много се кефа. Наистина доста добре се справили от Create Studio. Уникални са. Разбира се, че не всичко може да е безплатно. Качеството струва пари. Тук този софтуер наистина е топ. Топа на топа, къде се казва, и съм супер впечатлен. Където се казва, всичко имаме в един софтуер. Нали, когато искаме да правим нещо, рядко си случва да излезнеш извън софтуера, за да правиш нещо. Може, ето, вече виждам, може да се прави text to speech към проекта,
Може да си правиш тъмнелите към проекта също в Create Studio. Анимации може да правиш, продажбени видеа, продуктови, камери да се местят вътре. Наистина уникален е софтуера. Правим още ето тук Shelby. Love all, trust a few, do wrong to none. Това си е типичен американски. Дай да го пробваме на български как ще звучи. Благодаря, че гледаш това видео. Ще се радвам, ако харесаш видеото и се абонираш за канала. Не забравяй да натиснеш камбанката за известие. Благодаря! Благодаря! Много така емоционални са гласовете и са готини. Правим последен опит. Така, Shelby. Виктория. One may say the eternal mystery of the world is its comprehensibility. Да, Виктория, така плътен глас има. Цъкаме и нея да видиме. Благодаря, че гледаш това видео. Ще се радвам, ако харесаш видеото и се абонираш за канала. Не забравяй да натиснеш камбанката за известие. Благодаря. Да. Това е за днеска, това, което направих за това видео. Това е вече финала на видеото. Много благодаря, че го изгледа. Много благодаря за подкрепата. Ще се радвам наистина. Аз вече доста поспамих с тия текстове, които съм направил текст, нали, героите, които направиха и подтикват за действие. Но наистина и аз ще те помоля един лайк да дадеш, да се абонираш за канала, така ще ми дадеш пауър да продължа напред, да развивам тази страст Create Studio. Да споделям още неща, tips and tricks, които знам, и камбанката за алгоритъма. Това всички го знаем вече. Ще се радвам да се видим в другото видео. Всичко хубаво! Здравейте на всички! Днес сме се събрали с 10 невероятни разказвачи, които ще споделят с нас своите най-забавни истории. Готови ли сте да започваме? Момчета, само аз ли съм толкова зле в кухнята? Един ден реших да направя палачинки, ама се оказа, че съм забравил брашното. Накрая вместо палачинки направих някаква течна бъркотия. Иване, не си сам. Аз пък си купих кактус, толкова красив беше, но забравих, че има бодли. Притиснах го към себе си и... никога не съм вадила толкова бодли от ръцете си. Ха-ха, и на мен ми се случи нещо подобно, но на плажа. Реших да се правя на сърфист, а вълната ме хвърли директно на брега. И не стига това, ами точно пред цяла тълпа туристи. Те си мислеха, че това е част от шоуто. Петър, поне ти си имал публика. Когато бях малка, баба ми каза, че растенията могат да говорят. Прекарах часове, опитвайки се да чуя какво ми казват цветята, но те така и не ми отговориха. Елена, разбрахте напълно. Аз пък на едно парти се опитах да разкажа виц, но толкова се притесних, че забравих края. Стоях там, всички ме гледаха, а аз просто казах: и така, това е всичко. Поне ги разсмях, но не заради вица. Георги, всички имаме такива моменти. Един път реших да си направя романтична вечеря сама, но свещите паднаха и запалиха салфетките. Вечерята приключи с пожарната аларма и съседите на вратата. Лили, супер си! Когато бях дете, се мислех за детектив и реших да проследя пощальона. Гоних го по целия квартал, докато не осъзнах, че нямам идея какво правя. Просто се върнах у дома, доволен от разследването. Благодаря ви, че се присъединихте към нашето забавно събиране. Историите, които чухме днес, със сигурност направиха деня ни по-весел. До следващия път, когато ще имаме нови забавни случки за споделяне. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да ни харесате и да натиснете камбанката за следващото вълнуващо видео.